Инсталиране на NVDA. VDA е безплатен екранен четец, който е свободно достъпен за изтегляне от интернет. За да се здобиете с него, стартирайте вашият браузър. Въведете в търсачката ключовата дума NVDA. От вторият резултат можете директно да стигнете до страницата за изтегляне на програмата от официалния сайт. Имате възможност да направите дарение за проекта или да преминете директно към изтеглянето, като активирате връзката Skip Donation on this time. Запишете файла на вашия диск и след като се изтегли го стартирайте. NVDA dialog licenzno sporazumenie grupy A. I zagłaszam się. The preamble. Продължава. The license is for most съгласявам се полема отметка интервал с отметка. Инсталирай NVDA на този компютър. Инсталирай NVDA на този компютър бутон Alt плюс И. Инсталиране на NVDA диалог. За да инсталирате NVDA на вашия твърд диск, моля натиснете бутона Продължи. Използвай NVDA в екрана на вписване в Windows полема отметка с отметка Alt плюс W. Работен плод. За да използвай NVDA в екрана на вписване в Windows. Интервал без отметка. Създай икона на работния плод и бърз клавиш Ctrl плюс Alt плюс N полема отметка с отметка. Продължи бутон Alt плюс P. Продължи. Инсталиране на N екран за сигурност. Инсталиране на NVDA диалог. Моля, изчакайте докато NVDA се инсталира текст. Операцията беше успешна. Диалог успешно инсталиране на NVDA. Моля, натиснете ОК за да стартирате инсталираното копие. ОК бутон. ОК. Работе. Добре дошли в NVDA диалог. Добре дошли в NVDA. Повечето команди за контролиране на NVDA изискват да се задържи NVDA клавишът, докато се натискат други клавиши. По подразбиране инсерт от цифровия блок и основният инсерт може едновременно да бъдат използвани като NVDA клавиши. Също може да настроите да се използва и Caps Lock клавишът като NVDA клавиш. Можете по всяко време да натиснете NVDA клавиша плюс N, за да активирате менюто на NVDA. От това меню можете да настроите NVDA, да получите допълнителна помощна информация, както и да използвате други функции на NVDA. Опции групиране. Използвай Caps Lock като NVDA клавиш полема отметка без отметка. Използвай Caps Lock като NVDA клавиш. Интервал с отметка. Автоматично стартира NVDA при вписване в Windows. Показвай този диалог при стартиране на NVDA. Показвай този интервал без отметка. ОК. ОК бутон. Нова клавиатурна подредба за лаптопи. Диалог. Клавиатурната подредба за лаптопи беше напълно пренаписана в NVDA 2013.1, за да бъде по-интуитивна и последователна. Ако използвате лаптоп подредбата, вижте документа какво ново за повече информация. Какво ново бутон. Нова клави ОК. ОК бутин. Работен плод. Спис. Работен плод. NVDA. Работен плод. Synthesizer. Synthesizer. XP разгонът и Microsoft Speech API version 5. Изходно устройство. OK. Да.
Докладване на лентата на напредъка. Бибипкане. Доклад и говор. Окей. Преработен плод. Да.